приятели, брати и сестри, разбирам вълнението за това, че между нас са се завърнали нашите си хора, не са гости. Църквата, която те са служили и служат по един друг начин, на различен начин, далече семейство. Тончеви, пълен състав, както виждам, Радица, вероятно, защото видяхме детенцията. Ще дойде друга седмица. Добре и на нея е добре дошли. На абитуриентите, които ги нямаше миналата неделя, пък искахме да ги поздравим, сега ще ги поздравим. Добре сте дошли. И ако има някой друг, тази сутрин е празникът на Петдесетница и ние си припомняме събитие, което се случили преди много време, които са част от изкупителният план на нашия Господ, който даде себе си, който висна на кръста Голгофски заради нас, който възкръсна на третия ден, 40 дена се явяваше и доказваше своята това, че е жив и че Господ извърши това дело. Възнесе се и изпрати Святия Дух. И това няма да бъде само информативно събрание, но ще бъде събрание, което всички вие заедно ще участваме в поклонение, хваление и молитви. Така че това ще бъде един молитвен концерт. Едва ли има по-достоен начин да образуваме този празник, защото той беше предхождан наистина от една усърдна молитва, към която църквата е призована. И нека да се изправим, за да помолим Божието с благословение и присъствие в нашето събрание. Събуди се, душе мое, казва псалмистът в 57-ми псалом. Събуди се, псалтиро и арфо, сам аз ще се събудя на равнина. Ще те хваля, Господи, между племената, ще те славословя между народите, защото Твоята милост е велика дори до небесата и Твоята вярност до облаците. Възнеси се, Боже, над небесата, славата Ти нека бъде цялата земя. Господи, това са думите на нашето хваление. Това е призивът на Твоето Слово. Да бъдем събудени, а както се случи на денят на Петдесетница, да бъдем раздрусани от Твоето явление, от това, че Ти се показа мощен на този ден, за да дадеш сила, да дадеш надежда, да дадеш благодат на всеки един да Ти служи с свободата и с радостта, която идва от увереността в Твоето спасение. Благослови се времето ни и ни дай свобода да Те хвалим. В името на живият Господ се моли. Амин. Нека да пеем две песни, които ще бъдат показани тук на екрана. Това са песен 64-та. Ще те хваля, Господи, между племената. И Святия Дух дойде в пълнота. Thank you.
конкретно един текст, който е знаменателен за днешния ден, книгата на пророк Йоил, втората глава. За улеснение, текстът ще бъде показан на всички нас. Йоил, втората глава, 27 до 32 стихове. И ще познаете, че аз съм сред Израел и че съм Господ, вашият Бог, и че няма друг, и народът ми няма никога да се посрами. И луната в кръв, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се избави. Амин. Това все още е сила и днес. Святия Дух очаква тези, които още не са го призовали, да го направят, за да бъдат спасени. Ще продължим с песен 446-та, което е едно насърчение за тези, които са смазани от проблемите, от трудностите, от безпътицата. Да я знае, не се плаши. Но това е призив за всички нас, които отдавна сме вярващи, да бъдем по-смели в благовестването, споделянето на Евангелието. Нека да бъдем тези нас. Господи, сега ли ще възстановиш царството на Израел? Той им каза,
Не е за вас да знаете години или времена, които Отец е положил в собствената си власт. Но ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух, и ще бъдете свидетели за мене, както в Ерусалим, така и в цяла Юдея и Самария и до края на земята. И като каза това и те го гледаха, той се възнесе и облак го подхвана и скрил погледа. И като се взираха към небето, когато се възнасяше, ето два мъже във бели дрехи застанаха до тях и казаха: Галилеяни, защо стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде така, както го видяхте да отива на небето. Тогава се върнаха в Ерусалим от хълма, наречен Елионски, който е близо до Ерусалим, на разстояние един съботен ден път. И когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където пребиваваха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Бартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зелот и Юда Яковов. Всички те единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус, и с братята му. И когато настана денът на Петдесетница, те всички бяха на едно място и внезапно стана шум от небето, като в учението на силен вятър, и изпълни цялата къща, където седяха. И им се явиха езици като огнени, които се разделяха и застана по един над всеки от тях. И те всички се изпълниха със Святия Дух и почнаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше способност да говорят. А тогава в Ерусалим пребиваваха юдеи, благочестиви човеци от всеки народ от небето. И като се чу този шум, насъбра се народ и се смутиха, защото всеки един ги слушаше да говорят на негови език. И всички се чудиха и маеха, като се казваха: Ето, всички тези, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как слушаме да говорят всеки на нашия собствен език, в който сме родени? Слушаме ги да говорят на нашите езици за великите Божии дела. И те всички се смаеха, в недоумение си казваха един на друг: Какво значи това? А други им се присмиваха, като казваха: Те са се напили със сладко вино. А Петър, като се изправи се един на десетте, издигна гласа си и започна да им говори: Юдеи и всички вие, които живеете в Ерусалим, нека ви стане известно това и внимавайте в моите думи. Защото тези не са пияни, както вие мислите, понеже едва третия час на деня. Но това е казаното чрез пророк Йоил. Нека Бог да благослови своето слово за наше насърчение, укрепване и назидание на вярата. Господи, купнеем да преживеем подобно молитвено събрание, както предхожда това, което предхождаше денят на Петдесетница. Попнееме да изпитаме силата и ръководството на Святия Дух, така както изпитаха апостолите. Попнееме да преживеем отново онова дело на изкуплението, което Ти извърши от нас, в нашия живот, за нас. Благодарим Ти за това, че имаме живо Слово, което е актуално за всяка обстановка, в която се намираме днес. То е актуално за нашия личен живот, за движението, което имаме, за нуждите, които имаме. То е актуално за Твоята църква, която се намира под различни влияния в този свят. Благодарим Ти за времето на свободно споделяне тук в нашата страна. И купнееме да съживиш народа и църквата си. Купнееме да благословиш онези църкви и народи, които са под тоталитарни режими, които са гонени, християни, които са преследвани. Молим Те да им дадеш сила, устояване, търпение и ръководство. Купнееме да видиме плодовете на духа в нашия живот и в живота на хората,
свързал. Благодарим ти за семействата, за обществото, което имаме тук на това място. Те молим да не се задоволяваме с това, което сме постигнали и това, което ти си ни дал, за силата, за способностите. Молим те за трудностите, които имаме, за проблемите, за разрушеното здравословно състояние на някои от нас. Молим те да ги благословиш изобилно, да ги възстановиш напълно, да им дадеш у нас и бодрост на духа, въпреки временното състояние на тялото, което е в небето. Но ние знаем, че има едно възкресенско тяло, което ти си приготвил за всеки един от нас. И с тази надежда и вяра ние сега се молим всички и заставаме пред Тебе. И казваме да бъдем благословени от Твоето име. Амин. Ще изпеем още една песен, по време на което децата ми трябва да излезат със своето неделно училище, последно, колкото аз съм запознат, последно за сезон. До 18-ти, извинявам, до 18-ти, значи имаме още две събирания. Неделното училище. Слез святи души. See you.
молитвата беше въведението към деня на Пересятница. В първите 12 стиха на глава първа от Деяния на апостолите се описват последните дни на нашия Господ Исус. Тогава Той се събира на Елеонският хълм и си казва, че се възнася на небето заедно с събра с учениците и те го видяха. Казва се, ние всички знаем какво се пише в четирите Евангелия. Нашият Господ дойде на земята, бе въплътен, живя 33 години, работеше и служеше, извърши своята изкупителна мисия, умря на кръста, проля кръвта си за нашите грехове, погребан бе, възкръсна, възвръщайки се от дома. И гледайки на възнасящия се Исус, учениците бяха изумени и не вярваха на очите си. Стояха в степенете. И трябваше да им се кажат двама представители, ангели, да не стоят като изумени, а да продължат това, което им беше казано. Да отидете да се молят, да чакат идването на Святия Дух. Така че във вълнението на току-що видяното и чудо, тези ученици се върнаха в Ерусалим. Само си представете Елеонският хълм, осеян с лагеруващи хора. Казва се в текста, че всички се намираха на един ден, на един съботен ден, т.е. километър и половина най-много, трябваше да бъдат около града. Хиляди хора, които трябваше да бъдат настанени. Нямаше място в Ерусалим за всички тях. И много от тях лагеруваха на палатки и по някакъв начин на Елеонския хълм. В оставащите стихове на тази първа глава нас не се дават подробности за молитвеното събрание, което се провеждаше в стаята на горния етаж. 10 дни последователно апостолите се събираха за молитва. И накрая на тези 10 дни вратите се отвориха и те излязаха с една нова сила, с един нов ентусиазъм, за да повярват Божието Слово. И тези неща са записани във втората глава, част от които аз прочетох, но вие ги знаете. Тази Пересятница, която евреите бяха чували в течение на много поколения, сега се изпълни в този ден. Това бе денят, когато огън от Бога падна, когато ураганен вятър ги посети. И този вятър духна с една особена свежест върху обърлушените сърца на онези мъже. Това беше денят, когато тяхната горна стая се превърна в един храм. И ние всички знаем тези неща. Но си казваме как да изпитаме силата, която онези хора имаха на денят на Пересятница. Трябва да осъзнаем, че не можем да имаме Пересятница, докато нямаме подготовката за срещата с Възкръсния Господ. Не можеш да имаш изпълване с Духа, ако не изпиташ силата на молитвата в едно съживително, съдържателно молитвено време. И това е, което сме дошли да направим всички ние тази сутрин. Да имаме едно съдържателно, едно интензивно молитвено време. Да имаме подобна опитност. Също време обаче трябва да уточним, че периода между Възнесението и изливането на Святия Дух е един особен нежинен период, който днес не може да бъде повторен, но няма нужда. Тъй като Святия Дух тогава беше излиян. Днес ние не очакваме изливане. Ние очакваме изпълване с Духа. И това е, за което се молим. Ако искаме да преживеем изпълващото действие на Святия Божий Дух, трябва да станем хора на молитвата.
Какво може да си кажеш за този молитвен 10-дневен маратон, който предхождаше денят на Петдесетница? Стих 14 се казва, че тези хора бяха в пълно единомислие, единодушие и те бяха в постоянна молитва, плодоносна, в единство. Колко рядко имаме единство по всички въпроси, за които се молим. Не го казваме, но факта, че не участваме редовно в молитвените събрания и не подкрепяме хора, които имат определени нужди, говори за това. В книгата Деяния на апостолите ние срещаме толкова много молитвени препратки, колкото няма в нито една друга книга в Божието Слово. 31 пъти думата молитва се споменава в Деяния на апостолите в 20 глави от тази книга. И евангелист Лука не обича да каже само молитва. Той споменава, когато споменава молитва, казва единодушно, казва постоянно и казва молитва. В края на тази глава, на втора глава, четем, че църквата беше постоянна в четири неща. Едно от тях беше молитвата. Защо тогава се чудим за разликата между днешната Христова църква и тази ранна църква? Много хора се молят от време на време. Най-вече когато ги заболи нещо, когато имат проблем. От 30-ната или 35 редовни посетители на седмичните ни молитвени събрания, хората, които са там, очакват по-голямото присъствие на тези от вас, които не успяват да дойдат, макар и понякога да искат да дойдат. Трябва да променим молитвените си навици. Да бъдем от епизодични молители към постоянни такива. От такива, които застават и призовават Господа, когато са в нужда. Такива, които го призовават, когато са в благополучие и в добро състояние. Това, което въведе апостолите да преживеят Петдесетница, същото е необходимо за нас, за да преживеем заповедта, да бъдем изпълнени с Духа. Защо да ходим пред Господа или с Господа, като едни полупразни съдове с елей, който Той е сложил в нас? Защо да бъдем безсилни пред обстоятелствата, които са в нашия живот? Защо да бъдем безплодни и безсловесни и безсвидетелни за нещо, което знаем, че Господ вече е извършил в нашия живот? Точно както Петдесетница дойде след постоянната молитва на учениците, така историята на църквата показва, че съжаление в една църква, в едно общество, между един народ, идва само след постоянна молитва. Смята се, че Матю Хенри е казал следното, е дал следното изявление. Когато Бог има да извърши нещо важно, нещо специално в света, Той първо подбужда хората да се молят. Молитвата на апостолите беше преодоляваща, беше постоянна молитва. Подобно молитвено движение може да се случи и днес. Обикновено става така. Бог дава днеш за молитва по определен въпрос на един човек, или на двама, или на трима. И те се събират и знаят, канят останали. И така това заразява. Заразява, защото след известно време се вижда плода от това молитвено движение. Но съжалението е нещо, което е суверенно от страна на Бога. Не е нещо, което ние можем да изискваме на всяка цена. Действието на Святия Дух е уникално и тайнствено. Апостол Павел се забрани да отиде на някои места. За нас не се отварят всички врати да бъдем добри свидетели. Но Бог очаква да ставаме в молитва. И нека в останалите няколко минутки
единник, двама от вас да се изправят или така както се, да ви водят в молитва. Нека обаче, когато се молим, да се молим силно, за да може всички да чуят това, което се молим и да кажат амин на нашето моление. Нека да имаме време за молитва. Святи Отче, призовавам с ясното съзнание, че дори самото призоваване, ако не е по Твоята воля да извиква гняв, то Ти си благоволил да ни се откриеш, да ни поговориш и да ни дадеш възможността да общуваме с Теб. С този Бог, който никога не е отсъства от своето творение. Защото апостол Павел с дадената му благодат споделя, че в Тебе живеем, в Тебе се движим и в Тебе съществуваме. Дали е толкова лесен достъп до Тебе се върши? Ти ясно казваш, че всеки един, който идва при Тебе, да Ти се помоли, трябва да се моли с Дух истина. Ти си ни дал тази Христова благодат. Да бъдем в светлината, както Господ Исус Христос е в светлината. И ако сме в светлината, Твоята кръв Спасител ни дели на чисто от всеки грях. За да имаме общение с Бог Отец, с Тебе, изпълнени със Святия Дух, така да имаме общение с братите и сестрите. Да можем облечени с Твоята правда да влезем в присъствието на Бог Отец. Много човеци не разбират защо молитвите не се чути. Но Ти си благоволил да откриеш тази тайна на Твоите. Тези, които си запечатал със Святия Дух за денят на изкуплението. Тези, на които си дал възможност не само да са живи по Дух, но и да ходят по Духа, за да се виждат плодовете на Духа. Мир, правда, радост, дълготърпение, смирение, кротост, съблагоздание. И срещу тези неща няма закон. Моля Те за всеки един от братите и сестрите, както и за мен, най-малкият от всички, да ни изпълва със Святия Дух, да имаме това искрено и чисто общение с Тебе, помежду си, да виждат човеците плодовете на Духа, да виждат човеците, че ние сме изпълнени с дух на сила и на себевладение, дух на разум, на мъдрост, дух на страхопочитание към Теб и да се наслаждаваме в страхът от Тебе, като осъзнаваме, че в Тебе живеем, в Тебе се движим и в Тебе съществуваме и Ти чуваш всяка наша мисъл, вижда всяко наше дело. Вижда всеки помисъл на нашето сърце. Моля Те, благослови цялото ни общение в днешния ден, който ни подаряваш. Ти, който си приготвил тези духовни дарове, Твоята прекрасна духовна трапеза, да можем със Святия Дух да се изправим срещу стария човек, който силно желае противното на Духа, за да навършваме волята. Така и Господ Исус Христос каза, ако не се отречете от себе си и не наравите кръста си, няма да сте мои ученици. Помогни на всеки един от нас да Те следваме с чисто и свято сърце, изпълнени със Святия Дух, за да вижда човеците свидетелството на тази благодат, която мощно действа в нас. В името на Господ Исус Христос, молитвам за това. Амин. О Господи, нека Святия
вятърът, който променя. Искам да кажа няколко думи за този единствен аспект на ефекта, всъщност, който се получи. Учението на силен вятър. Един от най-ярките знаци за привличане на вниманието на хората на писателца беше ефекта на вятър. В Библията вятърът е един от най-силните свидетели на Святия Дух, най-силните символи на Святия Дух, което третото лице на Божествената Троица. Вятърът, както е действието на Святия Дух, е невидим, нематериален, таинствен, познат само по неговите ефекти върху природата. Не само в еврейския, но и в гръцкия езици думата за дух има значение на дихание, на дъх, на вятър. Вятърът е символ на сила и на тайнственост. Сила, която в прочутото видение от Езекиил 37 глава дъхва живот на сухите кости. Сухите кости представляват на мъртвата религия, която няма живот. Трябваше да се проповядва словото от пророка, след което да духне вятър от Бога, за да оживее тези безжизнени кости на това поле. Такава мощна сила е дал Господ на своята църква, да като се проповядва истината за Христос, чрез невидимото, но реално действие на Святия Дух, човека да бъде обновен и да бъде спасен. Но силата, показана чрез вятъра на Денът на Пресятница, е и сила за служение. Сила, която Господ обещал да даде на всеки, който го търси, сила да бъде добър свидетел за Христос. Така както на апостолите беше дадена изведнъж свръхестествена сила на различни езици да говорят за великите Божии дела, така и за нас, така и на нас Господ ще направи ефективни свидетели. Вятър, който духна върху учениците в деня на Пересятница, не беше лек бриз. Писанието го описва като влучението на силен вятър и внушава, че вероятно имало такова силно движение на въздуха, което казва изпълна цялата къща, може би е разтрусало и стените на къщата и част от покрива. Можем да наречем този феномен на Денът на Пересятница свят ураган. Свят ураган. Защо Святия Дух дойде с такава сила? Това беше причината за това. Мисля си, че Бог променеше своите ученици и чрез вятъра, чрез това свръхъестествено явление, трябваше да насочи вниманието им към нещо друго, за да ги промени. Промяната на хората не е лесна работа и ние го знаем от себе си. Колко е трудно да бъдем променени. За да бъдем променени, да бъде променено нещо в нас, често е необходимо един свят, подобен свят, ураган. Четох за един много силен психотерапевт, който преди години сам е бил подвластен на някакви психични заболявания, имал страдал от самоизмама. И тъй като бил известно време пациент, неговият опит, по-късно той е учил за това, неговият опит като пациент го превърнал в един много добър терапевт и помагал на хората много. В една от своите лекции той разказва какво се случва в подобни заведения. Пациентите са там долу, лекарите, хората нямат никакъв нормален контакт с тях. Има рязка граница между болен и здрав. Ако някой от болните се разходи из града и лекарът го види например в мола, той няма да го поздрави. Но изведнъж в този град се разразил ураган, истинско бедствие. На следващите дни хората, застанали на опашка за храна,
за вода, тъй като къщите били разрушени, било истинско бедствие. Всички тогава били равни в бедствието. За пръв път в живота групите на хора, пациенти и лекуващи са били заедно да общуват. Трябвало да има ураган, за да се променят хората. Затова наистина не се променяме никак лесно. Бог променяше своя народ в деня на Петдесетница, чрез този свят ураган, за да извърши промяна. По какъв начин Бог те разтрусва в тебе? По какъв начин не разтрусва в мен, за да предизвика промяна в нашия живот? Какво е разбирането ни изобщо за Святия Дух? Самият факт, че апостолите бяха изпълнени със Святия Дух, показва, че те бяха преминали през всички фази на духовно преобразяване посредством служението на Духа в техния живот. И аз ще спомена само накратко за това, което Бог беше направил с тях. Първото нещо, това беше новорождение. Човек се възражда за нов живот отгоре. Това каза Спасителят на Никодим в Йоанна 3 глава. Когато човек е новороден, Святия Дух е в него. Те имат, човек има Святия Дух. Римляни 8 глава ни казва това. След това си казва, че Святия Дух запечатва една вечна връзка с Бога в Ефесяни 1 глава, 13 стих. И накрая, това, което стана на деня на Петдесетница, те бяха кръстени в Духа. Чрез кръщението в Духа, вярващите бяха поставени в тялото Христово. Кръщението в Духа не е нещо, което ние извършваме, а Бог го извършва. То не е преживяване, което ние така се насилваме, за да преживеем. Това е нещо, което Святия Дух върши в нашия живот. До нас ни е заповядано да купнеем. Това е заповед да се изпълваме, да очакваме изпълнението с Духа, за да имаме едно пълноценно служение на Бога. Когато са налице тези четири неща, за които ние говорим, новорождението, присъствието на Святия Дух в нашия живот, това, което Бог прави, като ни кръщава по един невиден начин в тялото Христово в църквата. Затова призоваваме хората да бъдат част от тази църква, като членство, активност, отговорност. Тогава очакваме изпълването със Святия Дух. И нека в следващите минути да се молим точно за това. В каква посока да търсим промяна в нашия живот? Как виждам живота си като свидетел за истината в семейството, в работата си, между съседите? Имам ли някакво служение в църквата, в обществото? Нека да се молим за промяна. Бъдете смели за това да издигнете гласа си в кратки съдържателни молитви. Нека се молим. Боже, благодаря ти, че призоваваш днес да се размислим за това дали имаме нужда от това. Ние винаги имаме такава. Имаме нужда да се доближаваме до Тебе всеки ден, имаме нужда да преоткриваме себе си всеки. И да моля и като църква, и като отделни хора, да ни нудиш към това. Да търсим тази пълнота на Духа, да ни помага да се доближаваме. Нека да познаваме повече, да не се задоволяваме с рутината на християнския живот. Моля те да ни напомниш и като църква, и като отделни хора, че ние винаги се променяме. Не оставаме на едно и също място, на едно и също положение. Въпросът е накъде. И тази промяна нека да бъде в посока към Тебе. Защото вън от Тебе няма добро за нито един от нас. И само с Тебе не можем да се надяваме да бъдем в онзи вечен град, който ще слезе един ден.
стария човек и да се обличаме с нови. Да създаваме навици, които да се угодни на Тебе, които да ни променят. Под въздействието на Твоя дух, със силата на онзи ураганен вятър, който да промени нашите сърца. Помолим заради Христос. Амин. Благодарим Ти за дара на спасението, който ни даде не само вечния живот. Ти ни подари Святия Ти Дух да обитава в нас. И ние, когато имаме желание да се изпълним с този Дух, ние сме вече в Христа нови хора, Господи. Ние сме променени. Святия Ти Дух нека да продължава да ни променя. И тази промяна, нека Господи да бъде заедно с нашето духовно израстване до края на живота ни, Господи. Благодарим Ти, че Ти си ни обещал, когато свидетелстваме за Тебе, не ние да говорим, Святия Дух да говори. И нека Господи ние да се обновяваме и в това служение да казваме за Тебе, да разкриваме колко прекрасен си Ти, Отче, и какви дарове ни даваш. Благодарим Ти, Господи, че когато ни изпълниш със Святия Дух, ние можем да Ти служим с по-голямо дързновение, Господи. Увеличавай това наше дързновение в Тебе, Боже. Молим Те, Господи, Святия Ти Дух, като нови хора да ни изобличава, когато ние се отклоним от правия път. Защото, Господи, ние живеем на тази земя. Знаем, че живеем, но не сме граждани на тази земя. И въпреки това, нашето пътство естество понякога ни дърпа назад. Но Святия Ти Дух, който пребивава в нас, нека да ни напомня, че сме нови създания в Христос. Благодарим Ти за тези дарове. Прекланяме се пред Тебе, Света Троице, Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. И както е казал Августин, святи души, живей в мен, за да мисля свято. Задвижи ме, за да действам свято. Привлечи ме, да обичам светостта. Пази ме, да не загубя светостта. И да ти не изслужи. Амин. Бог си, Бог Святи Дух, моята воля да е един на Свята Троица, моята Господи ми мости, трябва да съм пъти и сенето на живота, благодаря Ти, Господи ми мости, нека всеки един от нас, от цяла София, България, по света, благо сърцето на Святи Души, всеки един да се поправя, всеки един човек на тази грешна страна, този грешен свят, има нужда да се покаява. Господи, мощи, Божи Святи Дух, Ти дава любовни плодовете на Святия Ти Дух, работи мощно в сърцето на всеки един от нас, на всеки един повярвал, който и който вярва в Тебе, уповава на Тебе. Благодаря Ти, благодаря Ти, Господи, мощи, и голяма мощта Ти. Слава да ни е, Святия Ти Дух, Амин. Боже, благодаря Ти, Татко мой небесен, за този дар на молитвата. Той наистина е чудесен и е най-голямото нещо, което може да действа на тази земя. Той е като един влог в банката милиони, които ние, ако искаме, че живеем бедно, а те ще си стоят там, или обратното, ще взимаме и ще даваме не само за себе си, но и ще помагам и на хората около нас. Защото, Господи, молитвата е отговор на всяко едно нещо, което Ти желаеш да дадеш на своите деца. Ти си милостив и благ, Ти си Баща Небесен. Казал си, Боже, ако поискате хляб, ще Ви дам ли змия? Разбира се, не го казвам точно. Така и аз искам да Ви дам повече, отколкото Вие желаете. Но, Господи, ние понякога сме мързеливи и забравяме, че сме Твои съработници. Съработници с Христа.
Ти си казал, искай ти, ще ти се даде. Ние чакаме да ни дадеш. Искаме, Господи, сега този дар на молитва да дойде в пълнота в нас, така, щото ние всички, каквото попросиме в името на Исуса Христа и е според Божията воля и Слово, нека да ни бъде Боже. Нека да имаме тази сила. Нека да не сме слаби. Нека да не, да не ни упорява, че както този разбойник половина каза на Христос, помогни на себе си, че тогава помогни и на мен. Нека, Господи, да бъдем силни в молитва, в вяра, в дело. В името на Исус. Ще дам думата на сестра Генка. Не искам да благодаря, че отново имам тази привилегия да стана пред вас и да благодаря, че съм здрава и че Бог ми е помогнал да съм сред вас. И да поздравявам с едно стихотворение на моя спарко Марин Костов, много от вас го познава от Бургас. Святия Дух, ти взора се върни назад през вековете, през бури и беди, през радости и песен, изпри се там, където ярко свети на Петдесетница огъня на песен. А този огън сам Христос изпрати на чакащите безуморни ученици, изпълни с духа на истината свята и слязоха на тях божествени езици. Велик момент за грешната душа. В едно се сля с безсмъртния Спасител и в този миг почувства и разбра какво за нея значи утешител. Ти често падаш немощ в живота. Изчезва радостта, надежда не остава. Но знай, че силата могъща от Голгота в теб чрез Духа Божий се предава. Духът на истината свята, чист кристал небесен, е най-приятен гост за твоята душа. И този дар божествен тука е донесен да бъде вечен хляб, да бъде живата вода. За тебе има днес чудесно уверение, не приказка, измислена история, не слух, а жива и реална сила за спасение. Това на Божия безсмъртен дух. И този дух е извор на живота вечен. От него дишат земните създания. Той сътвори всемира безконечен и вбива нас надежда и упование. Приели, щом повярва Духа Святи, приели, щом повярва Петдесетна сила, чрез нея Бог ще ти изпрати от зло и греха, от всеки враг за крила. Бъди едно с Духа на вековете, в подвиг Неговата сила ще те води и твоята душа в мрака на света ще свети до чудния събор на всичките народи. А сега искам едно много кратко свидетелство и да споделя радостта си с вас. Преди повече, преди 10 години, не е повече, на 7 юни се навършват действително 10 години от началото на SOS, молитвена мобилна женска група при нашата църква. Сигурно всеки от вас е чул за нея и знае. Първата година бяхме само 5 сестри, но сега вече броя е 30 сестри, за което благодаря на Бог, че ме е дал такива сестри и радостта, с която споделяме с вас, е голяма, когато чуя, когато сестрата, от която съм предала, нали, за какво трябва да се моля, ме отговаря. Сестра Генка, сядам на колене и почвам да се моля за нуждите на моите скъпи братя и сестри. Но не само ние просим и молим, но благодарим за това, че Бог отговаря на нашите молитви, на своето време
и на свой чат. И сега позволете ми само 2 секунди да ги поздравя тези мои скъпи сестри с едно кратко стихотворение SOS. Какво за цепе SOS? Вик за помощ, вик за зов към Спасителя Христос. Да просим, да молим за всеки богослов. Какво за цепе сестро SOS? Молитва гореща, отправена с любов, за страдащи в беда, с пълна вяра в Господа Христа. Какво за теб е SOS, братя мил? Благодарност, поклон, поздрав мил, светъл лъч безкрайното море, света на мъка и печал, обърнати в мир, радост и любов, в името на Исус Христос. Благодарност ти поднасям, че всяка с искрено сърце, падайки на колене, проси благословение за скъпи брати и сестри от Бога Отца и Сина на Христа. Благодаря ви. Хора, ще изпее О животворни Дух Святи. Вие няма да имате възможност да пеете от песната, така е на друга версия, но ако успеете някакси да се закачите за тази песен, добре сте дошли.
благословението на 50%. Или 50-то благословение. Опитваме се, всеки път, когато дойде времето да празнуваме 50-ница, какво се случи на 50-ница? За някои хора това е черешова задушница. Просто. Но знаем, че Исус се възнесе и остави неговите ученици да бъдат свидетели. Макар, че те вярваха в него, макар да бяха убедени, че той е възкръснал, те ни бяха напълно готови да продължат делото му. Защото да бъде свидетел и да стигне е нужно повече, нещо повече, една нова сила, една нова пълнота в живота, която да, с която можем да повлияем на хората около нас. И това е, което учениците приеха на 50-ница. Тази нова сила и нова пълнота, които ги промениха от убедени вярващи, хора наистина вярващи, в екипиране, снабдени с сила свидетели, с способности, с дарби, с този свидетели. Какво ще да стане, ако те бяха продължили живота си така и бяха казали, нас не е достатъчно да вярваме, както останалите хора. Какво повече ни е необходимо? Щяха да се върнат в Галилея, щяха да се седнат в домовете и ги виждаме някакси, така един ден си говорят, дружат си любезно, умират във вяра и толкова си. Но те имаха една нова сила, с която не можеха да останат просто така в Галилея. Трябваше да продължат. Бяха истински свидетели за живият Господ. Някои често говорят за 50-то благословение. Изграждат доктрини върху него. И те го разбират много тесногръдо, като просто само като говорене на езици. И това е всичко. Копират само един аспект, който бе нужен тогава, за да привлече вниманието на хората върху словото на апостол Петър. И главните моменти на Петровата проповед, при което Святия Дух докосна сърцата на 3000 души, са следните, на които и ние трябва да акцентираме, когато представяме Словото. Петър започна с въпроси. Въпроси към хората. Въпроси, които ги вълнуват. Сякаш той предвижда какъв въпрос ще зададат. След това продължи с живота на Исус Христос. Продължи и наблегна на смъртта на Исус Христос. Че това всъщност беше изпълнение на Словото. Но това не беше загуба, това беше победа, смъртта на Христос. Посочи възкресението на Христос. Посочи, че Той ще дойде отново като съдия и накрая бави призив към всички. Дали тази структура на тази първа евангелска благословителска проповед не е си използвана в нашето служение? Мисля се, че не е много. Това бе моделът на успешната проповед, записан и предаден за нас твърдето слово. Какво е тогава благословението на 50-ница или 50-то благословение, за което много хора говорят? Това е, което казахме, снабдяване с сила и способност. 50-то благословение е призив. Призив към всеки един от нас да поеме своята отговорност за служение. Защото това, което реформацията даде, да бъдем всички на едно ниво. Няма иерархия. Всички сме царе и свещеници и Божии служители. Той ни дава тази сила да имаме сила за да отидем при други хора, да споделим, да можем да помогнем на други, които са в тъмнина. Благословението от 50-ница е получаването на сила за победа на Божието слово над мрака. Но ние казваме, не мога. Аз не мога като твоя брат. Аз не мога като тази сестра. Тя Бог е ме дал повече от това, което аз имам. Това не е верно. Казваме много често, не мога да дисциплинирам децата си. Децата казват, не мога да се напиша домашно. Не мога да се справя с преяждането. И какво ли не е?
Не мога да намеря време за молитва, не мога да намеря време за Божието Слово. Подходящата дума тук не е не мога, а не искам. Не искам. Трябва да кажем, с Божията помощ, аз мога. Ако сме истински новородени, ако Святия Дух присъства в нашия живот, Той ни дава потенциала да имаме победа на плътта и на всяко желание да преодоляваме всяка житейска трудност, независимо на кой етап от живота си ми се намираме. Можем да имаме благословението на 50-ница днес. И тази сила, която Бог ни дава, не е сила на магьосник да изразява нашите прищявания, но ние се ръководим от неговите намерения и от неговите действия. Това къде Той благославя? Кои хора днес Той благославя? Къде трябва да насочим усилията си, в кои аспекти на нашето служение като църква или по-отделно? Начинът, по който силата на Пересадница ще се прояви в нашата църква, зависи, разбира се, от духовните дарби. Нито една църква няма всички, целият комплект от дарби и способности в едно и също време. Може и в продължение на време, да. Но всеки християнин има поне една. Моето впечатление е, че всички вие имате повече от една. Можем да се молим за хората, които имат нужда от това да поемат по-голямо служение. Нека в останалите няколко минутки да имаме молитва за хората, които още не са поели служение. Набележете си един човек, може да е до вас, може да го имате в съзнанието си, може да е там на галерията. Молете се поне за един човек. Нека да прекараме една минута в безмълна тиха молитва. Искам да помоля сестра Теодора да дойде отпред, да ни води в молитва и да каже нещо, което това не е едно желание. Здравейте! Искам първо да ви се извиня, че съм много вълнуван и мога в дадени моменти за да заеквам. Миналият петък трябваше да пътуваме за село, тъй като имахме ангажимент с моята майка, покрай тати, който учи. В петък, в 2 часа, аз трябваше да пътувам с автобуса. Отидох на работа с багажа, който беше около 20 кг, тъй като много неща носи. От 2 часа ми беше автобуса. В 12:30 само чух един глас. Тръгвай! Викам, добре. Вече майка беше напуснала. Нямах проблеми в това отношение. Тръгнах, но преди да тръгна си приготвих парите за билета, който трябва да го купа на метрото. Сложих си в чорба и тръгнах. Отивам на спирката на метрото, която е от към Борис, който е пътувал, знае, че трябва да мина това цяло пространство, за да отида на втория лъч. Отивам и си купувам нещо там за обяд. Отивам, взимам банкомата от билета там, автомата за билетите и тръгвам. В момента, в който вече почти пристигам на Централна автогара,
аз разбирам, че портмонето ми го няма. Вътре в портмонето просто няма да ви казвам какво имаше, включително и пари за църквата. Страхотно объркване в мене и към Господи, какво правя в момента, и в главата ми започна един филм от най-различни сериали. Как ще бъдат картите възстановени, личната карта. Всичко, което е вътре, трябваше да бъде възстановено. Докато течаха сериалите, чух вас. Отиди при момичетата, където купи нещата. Господи, как да отида, след като нямам нито пари, как да се върна? Как да се върна с обратното метро? Отидох при жената и казах така и така, така и така. О, няма проблем, вика, не се притеснявайте, аз ще ви отворя аварийния изход, за да отидете от другата страна и за да се върнете. Не можах да разбера къде е аварийния изход. Тя дойде и вика, вие сте толкова притеснена, вика, че не ме чувате какво говоря. Показа ми, отидох, стоя около 3-4 минути да чакам метрото. Продължавам да се моля. Господи, какво да направя с този багаж? Имаш време. Отиди при момичетата. Върнах се. Как съм носила багажа в двете посоки, не си спомням. Отивам при момичетата, казвам, здравейте, извинявам се много. Дали случайно едно портмоне не сте намерили? Викам, кафяво е на цвят. А момичето казва, точно исках да ви попитам какъв е цвят портмонето. Извади портмонето, даде ми го и казва, знаете ли, проверете дали всичко е вътре. Викам, Господи, Татко мой небесен, велик си. Няма да ви казвам с колко минути съм благославила тези две момичета, защото бяха млади. Едното излезе да ме успокоява, защото явно, че съм била много притеснена видимо. В момента, в който аз взех портмонето и си тръгнах, усетих, че този път с този багаж аз не съм го извървяла. Защото в духът ми имаше мир. Просто всичко беше в моя мозък, в моята глава. И затова сега искам да благодаря на Бог за Неговият син и за водителството на Святия Дух. Господи, Татко мой небесен, благодаря ти, че на Пятидесетница изпрати утешителя, ходатая, помагача, Господи, между теб и твоя син. Нека, Господи, това усещане, което аз изпитах, силата на Святия Дух, ръководството на Святия Дух да изпита всеки един, който е приел Исус Христос за свой Спасител. Благословен е името ти. Амин. Амин. Аз мисля, че много от нас сме преживяли подобни опитности, но не всички сме ги споделяли. Нека да намерим подходящи поводи, за да насърчим някои с това. Ще пеем една обичана от нас песен Благословени потоци. Номер 87. Благословени потоци. По време на което ще съберем даренията за нуждите на Божието дело. Yeah.
не сме завършили още. Съжалявам, че времето напредна, но вярвам, че не сте отекчени. Трябва да поздравим определени хора. Първо, което искам да поздравя, има един гост от много далече. Те са на балкона, от мен са най-далече, но иначе са от Америка, стажанти. Кой ще ги представи? Дейв? Да. Трябва вероятно да дойдеш тук. Или всички. Ако мога, тук. Добър ден, казвам се Дейв, за вас, които не ме познавате. Имаме 8 американци, които са тук с нас за лятото. Те ще участват главно с нашето събрание в Младост, но беше добре, че можах да превеждам днеска, защото точно по евангелизация говорим тия дни. И беше точно на време. Има от тези 8 души, 3-ма, които ще останат за цялата година. Една е медицинска сестра, другите скоро са завършили университет и ще помагат и с нашето служение с английски, и с нашето служение към тези, които жертва на сексуална трафика, да, дъщерите на България. И всъщност имаме една стажантка, която е постоянно с нас, защото тя е българка, тя се казва Нели Николова. Да, и това за. Благодарим. Пожелаваме благословено и приятно време и време, когато тези стажанти да вземат важни решения и преосмислене на служенията си. Тук са и Тончеви. Заповядайте, може да вземете микрофона, тук ако искате да кажете нещо. Представете го в главата на семейство Тончеви. Добър ден на всички. Да, аз излизам сам, защото са някакви години от училище. Благодаря за топлото посрещане, което имахме от църквата. Ние сме тук за известно време, за може би следващите 2-3 месеца, още не е ясно. Но се надявам, че ще имаме време за да общуваме, да се видим отново, да възстановим връзките. Искам просто да кажа, че в духа на този молитвено събрание ние се молим за определени хора от църквата почти всеки ден. И знаем, че вие се молите за нас. Просто искам да ви благодаря за тази духовна подкрепа, която имаме. И ние не се чувстваме далеко, честно казвам. Все едно тя да се обиди на богослужение отново. Благодаря много за приветствие. За тези, които са нови и не знаят, кажете, къде сте имали? Да. Аз и моето семейство, и от вече завършихме четвърта година, служиме в Сан Петър Пропусия с служение, което е подобно, сте чували за Гака България. Вярвам, че сте чували много служители и друга. Така, в България просто ние служим там в Русия. Добре. И няма намерение да се завръщате? Дълга тема. Тежка тема. Добро. Как ви чакаме? Добре. Добре. Има едно поздравление към сестра Невенка Атанасова. Тук ли е? Има юбилей. Няма да казвам. Ако е тука, да дойде да си получи поздравлението. Ако не, някой ще го предаде. Няма. Добре, има и поздравление към абитуриентите в началото казан. Виждам тук Ралица. Кой друг е? А не е тука ли? Горе. Имаме два подаръка. По един подарък за вас. Една подходяща книга. Елате да си получите. А не е и Ралица. Елате тук. А не, не, къде е? Крие се? Да, тя се крие. Се крие сред американците. Ама няма да получи подарък. Ралица, заповядайте. Църквата с много любов. Благодаря.
място, но наистина тя е и голям спортист. Участвахме заедно. Тук има ръководители на спортното служение Катя Маркова, която може да каже това. Така че напредвайте и по Божията воля. И както апостол Павел казва на Тимотей, бъди внимателна към себе си и да стане наявен на всички твоя напредък. Книжарницата работи след службата, библиотеката. Новия бюлетин, който е в зелено, е вече на лице за месец юни. Това, което трябва да знаете, е за следващата неделя. Ще проповяда пастир Влади Речинов от Баптистката църква на тема на кого посвещаваш сърцето си. В сряда за пръв път молитвеното събрание ще бъде водено от брат Ники Кацаров. Ето помните за събиране. Събранието на сестрите на сряда от 16:30. Нали така? Последно, което означава, че ще има вечерня. Нека да се изправим. Господи, благодарим ти за това, което имаме в Тебе и чрез Тебе, за всичките усилия на труд и за благословението, което ни даваш, да можем да даваме на други, които са в нужда. Чрез това дарение ни изразяваме нашата любов и съпричастност към Твоето дело тук. И нека повече от тези средства да бъдат използвани за свидетелството в този свят на Твоята църква. Сега благодата на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, с децата ни, църквата в нашата страна, църквата в Санкт Петербург, в Америка и навсякъде. Амин. Амин. Thank you.